Здравейте на всички, както видите, нали, сега правя едно информативно клипче. Да, за да спомена, че DJ Lampar скоро няма да прави клип в канала ни, канала са The Gamers. И да, ако се чуете защо няма да прави клипове известно време в канала ни. Това е защото компютъра му се развали, ето до сега си писахме. Не до сега, да, някъде скоро, ето аз тук си писахме, ето няма да мога да качвам известно време, компа ми се развали и на някакъв лаптоп. Така. Да, той е измислено, може би измислил поредици, на които ще снимаме. Аз ще поема поредицата на League of Legends сам, т.е. сам ще игра на нея. Да, също забравя да кажа, очаквайте поредица на Counter-Strike Global Offensive, a.k.a. CSGO. Мразя играта, имам пред добър съм много, обаче много мразя, просто много тъпа направиха. Опа, пуснах си лигата, ма сега нищо. Обаче просто имам пред, да, както и да е. Да, и вие почти имаме 10 абоната и ще може би с DJ Lampar ще направим giveaway. Доста бързо се развият нещата. Имаме само един коментар, който е положителен, от доколкото си спомням, беше първото му име Владо, но второто не си спомням фамилното, извинявам се за което. Пич. И така, ще защо правя това информативен клип за DJ Lampar. Това защото като няма известно време клипи, вие видите, просто да не си помислиш, че му омръзнало или нещо такова. И да, като цяло заради това го направих този клип. И ще го направя, нали? И да, надявам се да ви харесал този информативен клип. Да, както видяхте, днеска качих на GTA San Andreas и горе-долу си имам лайкове. Клипа. Надявам се да ви харесал епизода, ако е така... информативния клип, ако е така, не забравяйте да лайкнете и да разберете, да сте разбрали причината за DJ Lampar. Това е за този кратък информативен клип и чао!